Добре дошли в сянка от миналото. Мястото, където всяка история има ехо. Ехо от забравени времена, изчезнали хора и неразгадани тайни. В нашия канал ще откриете истински истории от миналото. Понякога страховити, понякога трагични, а понякога просто необясними. Разказваме за изоставени места, легенди, стари представления и съдби, които времето почти е заличило. Ако си човек, който търси повече от просто факти, ако искаш да чуеш шепота на историята, ти си на правилното място. Тук някога идваха, за да се излекуват, за да поемат глътка чист въздух и да повярват, че ще се върнат у дома. Но някои никога не го направиха. Сградата, в която стъпваме днес, пази спомени за войници, лекари и пациенти и истории, които не са написани в нито един архив. Коридорите са празни, но сякаш още чуват гласове. А болницата, тя сякаш все още чака своят последен пациент. Здравейте, приятели! Днес се намираме на един военен изоставен санаториум. Това, което разбрахме като цяло, че сградата наистина е изоставена от много години. Тя вече тъне в разруха и като цяло за първи път ще обикаляме днес да видим за какво става на въпрос. Това, което разбрахме е, че е доста голяма сградата. Ще има доста да си обикаляме като цяло, но ще видим, може да намерим нещо интересно. Дали успяхме да влезнем все пак? Да, ръкувам да разгледам, като се даде първо тръгвам от тази страна. Ако искаш да видим какво става на въпрос. Но само, че темата да предвидим да не стъпва много волко. Да, задължително внимавай като стъпваш по земята. Ще видим какво става. Тема. Дълго живот. Само е много хубаво бавно. Да, само гледаме. Не дръж само. А, да, аз го забравя. Не, тук е много стръчи по-малко. Ето го. Това е пиленция, това се блъска за вече. Това е тук на... Дай да се дръпнем от него, да не го плашим само. Това така ли, че тук е деден. Буквално е само вратата и стената. Не, представя се. Колко нямаше да се... Тази част, да, може да се каже, че е запазена. Асансьорна шахта, може би. Асансьор, то си е било. Да, асансьорна шахта. Това де-факто е стигал само до тук. Не е много дълбоко. Да, боята пада. Нормално, на години е. О, вау! Това е добре. Харесваме. Тоест ние ще се видим по този коридор, обаче тук долу от някакво. Леко, че това с... Да, виждам, че се стъкла само. Много сериозно. Добре, виж тук долу намерих една врата. В смисъл, стълбище тук надолу. Да слезнем първо додолу ли? Ела да видим долу какво става. Да се включим пак. Ще да се видим. Дай нека да погледнем, да, първо долу. Къде бяхме тук?
Това е от другата страна на тази стена с птичката. Точно тази стая е. Прочетохме малко информация за санаториума. Де-факто това е верига санаториуми. Няколко сгради са, от които само тази е изоставена. Тази е останала без да се вземе частно от някой. Съответно, веднага се, като се е изоставила, започва да се занемарява. И е порутена вече. Тук нещо вижда ли се? Не мога да видя нищо. Тя е добре. Отваря се вратата. Студено. Да, наистина е доста по-студено, отколкото беше на горния етаж. Може би са някакъв тип складове това. Като гледам. Да, човек, ама тук мирише Да, на застоява мирише наистина доста. Това е... празна стая, да. Може би хладилници? Най-вероятно. Минус 30 градуса. Вратата изглежда доста масивна, така като я гледам с уплътнения е. О, да. Да, това ще са били някакви такива складови помещения с изстудяване вътре. Добре, да продължаваме тогава напред. Ето асансьорната шахта, която видяхме отгоре над нас. Какво е? Може би гише? Ама има болнично легло вътре. Веригата санаториуми, в момента два от санаториумите са си работещи. Този... Да го зумна. Аз само му преча с тази светлина. Друго не правя. Да, зумнах. Видя се. Оставяме те, братле. Два от санаториумите, които си работят и до ден днешен, тук някой кот е яло пиле, най-вероятно. Два от санаториумите си работят, като този е третия и бил изоставен. След което вие сами виждате следите от неговото съществуване някога. А тук виж каква разлика има в температурата. Тук колко по-топло, отколкото там. Това са килерчета. Мало е само по земята да не настъпиш нещо. Много стаи. Тея бели плочки. Тук миризмата е... Тук вече миризмата е наистина много силна. Трагично. Да. Не, това не даде какво ще. Тук са... Тя затова е толкова силна миризмата. Това са печките. Да. Трябва да си видим, защото... Мирише силно на масла, нафти и то застояло гориво. Не се едно сега, че съм спал на колата. Да. То се виждат отдолу и тръбите даже. Добре, долу гледахме, ако искаш да отиваме от другата страна. И да продължаваме, да продължаваме напред. Тук вътре е някакво празно помещение, виждам. Други врати няма, само това е. Добре, давай нагоре. Колко поставя? Разликата в температурата се усеща мигновено.
Добре. Не е редовно там. Да, Внимателно с стъклата. да, ходите на такива места, наистина много внимавайте къде стъпате, защото ако сте на някое по-отдалечено място, докато дойдат Получават се рани, ако е някоя много голяма рана, инфекции. Тук всички мебели са вече изполомени. има микроскопически обук. Батман ли е бил тук? Ако може да им покажа сградата, какво се вижда. В смисъл, тераски. Да, това тук вече са болничните стаи. Всяко легло с тераса. Ами някога е бил доста използван военен санаториум. Това е паднало. Да, тук вече е пропаднал тавана. Добре, нека да не минаваме тук отдолу. Въпреки че те са леки пластмасови панели, но все пак. Внимателно. Тук по-правим. Забързаме ли крачката, че... Тук малко тези арматури, да, заобиколи в дясно. Да, най-добре, защото не се закачи. Защото къде се рухва. И нека продължаваме напред. Интересно ми е да видим дали ще са останали болничните легла, дали ще има машини. Така е изглеждала една стая явно. Огледалото, мивката. Тук е имало едно легло най-вероятно или две. И в всяка стая тераса. Ма тук ли са имали балкон от тази страна? Да, от тази страна виж как е. Няма тераса. Де факто само от южната част на сградата са имали тераси. От другата страна няма. Не дейте. Няма се отваря, защото ти е пък те стъкла. Да не се щупи нещо. Няма смисъл да пробваме. Добре. И продължаваме напред по дългия коридор. Виж. Тук говорихме за тераса. Тук май не е отворено, но то е... О, да, тук е отворено. Тук е Jurassic Park го съм. Еми, да. Това се случва с сградите, като не се поддържат. Природата си ги прибира. Тук е вандалствана разбитата ми с друго. Да, това е Не знам какво са. вандализъм. Добре. Това Да, между другото, това ми направи впечатление още долу. Стените се лющят, но таваните са изключително здрави. да запазени са. Нали, Само в коридорите таваните са в по-окаяно състояние. Добре, аз предлагам да не влизаме във всяка една стая, защото тук болничните стаи са идентични. Продължим напред по коридора да видим, ще стигнем ли до рецепция, примерно, да кажем нещо. Опа. Това е хубаво. Ще не знам да не Дърво ли или е камък? Не. По-скоро гипс. Гипс нещо такова, да. Пак не го прави по-грозно като цяло. Спираловидно стълбище направо, обожавам ги. Ще се качим и по него. Нека само да излезем отпред, да покажем някой друг кадър на терасите. Това най-вероятно е долу, така като гледам, тук има стълби
са слизали и тук ще е било най-вероятно градина. Ето така изглежда. Тя сградата продължава още доста нататък. И ние дойдохме от онази част, от този край. Да, сградата е уникална. За времето, когато е построена, е била нещо... Да, архитектурно чудо е било. Архитектурно чудо е било. Добре, да продължаваме навътре. Само да видим как да ги прескочим тези храсти, че е страшно. Ами, ако искаш, нека да продължим по коридора, да видим. Може да не са от едната страна същите стаи, като от другата. Но да, тук коридора е по-дълъг. Телевизора, но отново вандализма го е застигнал. Кой канал искате да гледате? БНТ ми пусна. Пациенти. Това може би е било нещо като рецепция. Не, аз мисля, че тук ще е бил главния ход и вече така, че по етажите и там се разпределя. Възможно и така да е, да. Вече е тотално порутено. О, виж. Това е по-скоро нещо за лечение, не е болнична стая. Да. Известия тук виждам. Дали някъде пише година. После трябва да се измия. Да, ето. 2.2.93 се вижда тук. Само, че няма да показвам, че виждам и данни надолу пише, които са поизтрити леко, но все пак. 93-та година не е доста скоро. Така като го че някой май е живял. Защото на доста места виждам матраци и дрехи. Да, това ще да кажа, да го отбележа като забележка, че на доста места има дюшеци, които са хвърлени по земята. И са застлани отгоре с чаршафи или нещо подобно на чаршаф, одеяла. Някой може да не изкара къл или ние да изкара до него. Стига де. Защото ние де факто не знаем какво е. Това с тако изглежда много чисто, между другото. Все едно зад него, като отвориш вратата, ще е чисто нова стая. И отваряш и бам, порутено. Нищо интересно, те стаите са едни и същи. Да, идентични са. Не очаквах аз даже на някакви мебели. Златна мина за клубове. Някой е чел вестник. Интересно ми е на мен, тъй като едното крило видяхме, че долният етаж, който беше приземният етаж, е доста по-малък, отколкото до сега сме изминали отгоре. Дали има друг път за долен етаж? Току-що задавам въпроса дали има друг път за долен етаж и виждам стълбище надолу. Да слезнем да видим дали няма да излезнем на същото място. Ето още един дюшек там долу в далечината. Да видим да не е разделен приземния етаж, или то по-скоро не приземен, а подземен. Да, имало е беседка там. Да. Ами нормално, все пак
не е имало малко хора, трябва да ги разведряват по някакъв начин. Са имали някакви различни занимания. Нагоре ли или надолу? Дай да слезнем надолу и там видях онези стълби. Давай. Но тук стана доста по-тъмно. Доста студено. Не, със сигурност не сме били тук от другата страна. Разделено е. Виж колко дълъг коридор е. Ако искаш да слезнем най-накрая... Не знам това пиле ли беше, прилип ли беше, но щеше да ми кацне на главата. Това са тоалетни. Виждам, да, ето табела жени. Това са си тоалетни. Кани ви всички жени. Виж картината. О, да. Си имам един въпрос. Не, без това въпрос. Искам да задам въпроса. Не. Кой то слахо? Не го познавам. Някаква легенда. Тук има консерви, Това ще я да кажа. буркани. Добре, изглежда ми интересно. Искаш да се върнем после, да погледнем нагоре. Все пак да видим дали има някаква останала здрава машина. И четох, че може би най-известното място за развлечение в санаториума се намира на тавана. Ще видим. Пишеше, че има библиотека с страшно много книги. И ми е много интересно да я видя. Ама... Аз ще ти кажа нещо. Попрем се. Тук... Много Много нищо. празни стаи, като на долния етаж. Лекарски кабинет. Виж. И това по същия начин. Празно е, не? Да. Добре, нека. Ако искаш все пак да минем по коридора, да се качим по стълбището, ми е много интересно да видя това стълбище, което е извито така на спирала. Да, тук няма какво да се спираме да гледаме изобщо. Повечето врати, правим впечатление, че повечето врати тук на втория етаж са затворени, между другото. Тези хладилни помещения де факто са складирали най-вероятно храна, защото виждам, тук е отделено за пилета. Тук е нищо интересно. Това най-вероятно ония коридор се свързва с... А тук... Какво е? И защо е иззидано? Не знам. Това не е ли точно тук, където се отсича сградата, в която влезнахме в началото, с сградата, която до сега... Напълно е Изглежда. възможно. Еми, какво да правим? Тук горе-долу показахме какво има. Жалко само, че нямаше повече болнични легла, които да покажем. Жалко, че нямаше останали машини, дори малка част, не действащи работещи машини. Говорим за поне малка част от машините, които са използвали в целия санаториум. Ще да е интересно както на вас, така и на нас да ги видим на живо. Но, за съжаление, Вандализма е доста по-силен. давай да търсим изходи да нагласим. Да. Интересно ми е само тук, защо е тази масивна дупка. Защо е? Нямам си идея. Леле, това как ми изкара къла. Не, искам да си хова, човек. Много пилите ми дойдоха. Много май ми изкарват кълите, човек.
Някакви въркучи, но тук нещо се е изкомпало отдолу, но какво е, защо е? Да, Бойни пилите са. Поставай. Геройите вече има това е страх. Добре. То на такива крепарски места, ако няма това не страх. Добре, ако искаш, гаси го и с вас ще се видим направо отвън, като намерим изход. И така, приятели, това беше нашето пътуване из забравените коридори на военния санаториум. Място, където времето сякаш е спряло, но сенките още помнят историите. Ако видеото ви е харесало, оставете по един лайк, абонирайте се за канала и натиснете камбанката, за да не пропуснете следващите ни епизоди. Миналото винаги оставя следи. Въпросът е дали ще имаме смелостта да ги последваме. И тъй сме на военна тематика. Следващия епизод е свързан с изоставени военни бункери. Така че, до нови срещи, абонирайте се и ще се видим.